Здравейте. Здравейте всички, които сте посетили нашия профил. Здравейте, прекрасни хора. Здравейте от Канада. Здравейте и от мен. Здравейте от България. Изключително съм щастлива за новото начинание, което започваме, и с нетърпение очаквам да се запозная с уникалните инициативни и щастливи хора, които ще последват нашия профил. И аз търся такива, които са любопитни към живота, имат мечти, знаят къде отиват и какво искат. Ние сме тук, за да ги срещнем, за да помогнем на тези, които имат нужда от помощ, и за да се учим от тези, които могат да ни научат на нещо. Теди е в България. Теди е magician или маг на бизнес модели и на това как да открива и помага на хора, които искат да бъдат самостоятелни бизнесмени, бизнесменки, ако мога така да се изразя. Да, Теди е тази, от която съм се учила на предприемачество. И за мен е огромно удоволствие да бъда тук с нея, да говорим за всички тези прекрасни неща, като богатство, здраве, успехи, връзки, отношения и да срещаме други хора. Много ти благодаря, Мими. Това, което от време на време се казваме на шега, но то, нали, всички знаем, че добре, че е шегата да се каже истината, че аз съм много добра в това да провокирам хората на моменти и да им се изтанцувам върху мозолите, което не винаги е много приятно, но всъщност в последствие хора са ми казвали, че много съм ги вбесила, когато съм им казала нещо, но след това, това пък ги е накарало да излязат от зоната на комфорта и да направят промяната, която много дълго са отлагали. Така че ми много хубаво ме представя, но все пак розата има ти бодли, както всички ние знаем. Затова Теди си е избрала да е в двойка с терапевт, защото аз пък ще играя другата роля, ще успокоявам раните и ще помагам на хората отново да станат и да се движат напред. Надявам се, че чак такива травми няма да си причиняваме взаимно. Но аз някак се винаги за себе си дори съм го правила, че трябва да се стреснеш, за да осъзнаеш къде си в момента и да можеш да се измъкнеш. И много често го прилагам върху себе си това нещо. Така че мисля, че е доста удовлетворяващо в последствие. Това, по което аз исках да споделя, е, че с Мими се познаваме от много години, дори един известен период в нашия живот сме били съквартирантки и сме живели заедно. За мен тя беше пример на човек, първо, който има желязна дисциплина, нещо, което аз дори не съм можела да се представя, че мога да бъда толкова дисциплинирана в ежедневието си. И в същото време един от хората, да не кажа човекът, с най-голяма лична любов към себе си. В смисъл такъв човек, който се познава, знае какво иска и знае как да се постави границите. За мен това е невероятно умение, което отваря много врати на хората, отваря много свободно време и в същото време, поне мен, винаги ме е карало да изпитвам уважение към Мария. Мисля, че много от околните също го изпитват. И това е качество, което винаги съм се опитвала да го попия от тебе. Така че със сигурност, общувайки с нас, хората ще могат да видят наживо един такъв тип, това се нарича между другото в съвременната психология асертивност, това качество, да можеш да отстояваш себе си, без да убеждаш останалите. Така че ми ще бъде много добър учител и в това отношение. Благодаря, Теди. Както виждате, винаги има възможност да опознаем повече себе си. Аз не знаех, че ги имам тези качества, но сега ги откривам. Те са заглавени и си имат дума. Да. Значи, направихме си комплиментите. Мисля, че това е прекрасно.
очакваме и вас в нашите разговори. Ние също ще ви направим комплименти. Ние сме тук, за да ви повдигнем, сега ще се изкажа малко така духовно, но енергийно, за да ви окрилим и да ви дадем възможност да си дарите свободата, да мислите така, както искате да мислите, за да може да постигнете това, което искате. Да си позволите да бъде човека, да бъдете човека, който искате да бъдете. Как става това? Това става в човешките взаимоотношения. Това става в комуникацията с хората. Това става, когато срещате хора, които обичат хората и които ще ви нежно напътстват или дават това, от което имате нужда, за да бъдете себе си. Защото много от нас точно това им липсва в живота. Някак си са се свили в една черупка и не могат, трудно им е да се да покажат кои са, какви са, какво искат в живота, поради различни ограничения, които са получили като деца или пък по-късно от околната среда, от семейството и така нататък. Така че нашата цел чрез разговори за богатство, за здраве, за взаимоотношение, чрез срещи с други хора, които имат интересни идеи да споделят, е да ви помогнем да бъдете това, което искате да бъдете и да стигнете там, за където сте тръгнали. От срещите с нас, както и от курса, който сме записали, от различните обучения, вие ще чуете много пъти едно нещо и то е, че много голяма част от нашия начин на живот и от нашия успех се определя от хората, с които сме се заобградили. Най-лошо е, когато това е несъзнателно, защото ние дори не знаем, че имаме контрол върху това нещо. Но всъщност с тези срещи, с обученията, които ние ще правим, всъщност ние ще станем вашата обкръжаваща среда, която ще ви мотивира да се развивате към по-добро. В същото време в нашето обкръжение вие ще се запознаете с много най-различни такива хора. Всъщност ние се направихме един доста голям списък от наши лични познати и приятели, хора, които може би няма да прочетете във вестниците или в новините, но те са много интересни, много успели, удовлетворени по-своему. И всъщност нашето желание в някои от тези срещи ние да правим разговори с тях. Това е много зареждащо за нас самите. Убедена съм, че ще бъде и за вас. Да, ще ви очакваме да присъствате на нашите срещи, които ще бъдат 5 пъти в седмицата. Ще бъдат наживо. И очакваме вашето да допринесете с вашето участие, въпроси, коментари. Чувствайте се свободни, да общувате с нас. И курса, за който Теди спомена, да, ние направихме един курс, с който мислим да помогнем на много хора да определят своите ценности, да определят мечтите си, да направят плана как да ги постигнат. И ще видите линк на този курс в нашето био. Отгоре на върха на това видео. За сега е това. Убедена, че винаги хората привличат себе подобни. Така че наистина аз съм убедена, че хората, които ще харесват нашата идея и ще харесват нас и това, което искаме да направим, убедена съм, че те също ще бъдат много светни, с много интересен живот, интересни приятели или дори в момента да не са такива, това ще са хора, които са готови да разчупят какъвидата и да разперят криле. Така че наистина с нетърпение очаквам какво ще донесе това предизвикателство, защото ние с Мими за първи път започваме да правим такова нещо. Всъщност нямаме никакъв опит, бих казала, но сме твърдо убедени, че има много хора като нас, които ние търсим и те търсят. И много често в живота става така, че това, което търсиш, търси те.
и се срещате в един момент. Бъдете активни, покажете ни всъщност какво искате, какво ви харесва, какво мислите, защото това може да бъде новите ви най-добри приятели в живота. Нищо не сте знае. Точно така. Ще ви очакваме с удоволствие за нашите весели, позитивни и много информативни видеа и срещи. И надяваме се да се запознаем с вас. Благодарим за вниманието. Успех! Успех!